Представете си свят, в който жените не раждат. Какъв би бил той? Дали жените биха изгубили женското в себе си, а мъжете биха изгубили мъжкото в себе си? Всичко това е просто една загадка и само и единствено времето ще покаже, приятели. Днес в това видео ще споделя с вас за Ectolife. Хората, които знаят какво е Ectolife, този видеоклип ще им е много интересен и много образователен. А хората, които не знаят какво е Ectolife, съм сигурен, че ще се запитат въпроса: а как това е възможно изобщо? Приятели, предполагам сте разбрали, технологиите за всяка изминала година се развиват все повече и повече и ни позволяват да правим неща, които даже не сме си представили. Никой не си е представил, че можете и да не раждате, но да си имате свое собствено дете. И преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас за моята Viber група, приятели. Тук споделям много интересна информация, много интересни факти, които едва ли сте ги знаели преди това. Сигурен съм. Искам да съм честен с вас, приятели. Повечето хора, които ми гледат видеята и всъщност наистина ги харесват и одобряват, забравят да поставят един лайк или един коментар. А ако на края на видеоклипа именно ти си харесал видеоклипа, не забравяй да поставиш един лайк, един коментар и защо пък не да се абонираш с камбанка. Очаквате много интересни видеа. Нека да спрем до тук, приятели, и да започне видеоклипа. Джорджи, пускай! Представям ви Ectolife, първото в света съоръжение за изкуствена отроба, захранвано изцяло от възобновяема енергия. Ectolife позволява на безплодните двойки да станат истински биологични родители на своето собствено потомство. Това е идеално решение за жени, които са имали проблеми с матката си, било е хирургично отстранен поради рак или други осложнения. С Ectolife преждевременните раждания и цезаровите сечения остават в миналото. Ectolife е предназначен да помага на страни, които страдат от сериозен спад на населението, включително Япония, България, Южна Корея и много други. Съоръжението разполага с 75 отлично оборудвани лаборатории. Всяка модерна лаборатория може да побере до 400 изкуствени отроби. Всяка капсула е проектирана по този начин, за да може максимално да възпроизвежда условията, които съществуват в матката на майката. Една сграда може да инкубира до 30 000 лабораторни отгледани бебета годишно. Ectolife позволява на вашето бебе да се развива в среда без инфекции. Капсулите за растеж са направени от материали, които предотвратяват полепването на микроби по повърхността им. Всяка капсула за растеж разполага с сензори, които могат да наблюдават жизнените показатели на вашето бебе, включително сърдечен ритъм, температура, кръвно налягане, честота на дишане и насищане с кислород. Системата от изкуствен интелект следи вашето бебе и може да предотврати всеки потенциално появил се риск. Капсулите са оборудвани с екран, който показва данни в реално време за напредъка в развитието на вашето бебе. Тези данни автоматично се изпращат на вашия смартфон, така че вие може да гледате бебето си от всяка удобна за вас зона. Приложението също така ви предоставя изглед на живо с висока разделителна способност на развитието на вашето бебе. Специален раздел в приложението ви позволява да гледате таймлапс и да го споделяте директно със своите любими хора, тъй като бебетата могат да разпознават езика и да научават нови думи още в утробата. Растежните капсули на Ectolife разполагат с вътрешни високоговорители, които възпроизвеждат широк набор от думи и музика на вашето бебе. Чрез приложението може да изберете плейлиста, който вашето бебе да слуша. Чрез вашия смартфон може да говорите на бебето си, за да може да го запознаете с вашия клас. Целта на Ectolife е да предостави интелигентно потомство, което наистина отразява интелигентен избор. Ectolife подобрява връзката на бъдещите родители с техните бебета. Благодарение на 360 градусовата камера, която е монтирана в капсулата за растеж на бебето, бъдещите родители могат да използват слушалки за виртуална реалност, за да почувстват какво е да си на мястото на бебето. Също така да видят и да чуят всичко каквото вижда и чува бебето. С помощта на безжичен тактилен костюм,
свързан с растежната капсула на бебето, бъдещите родители ще могат да усещат техните ритници в утробата и да споделят това преживяване с приятели и членове на семейството. С Ectolife бебето ще получи най-добрите хранителни вещества, които да подпомогнат растежа му. Всяка група капсули е свързана с два централни биореактора. Първият биореактор съдържа хранителни вещества и кислород, които се доставят на бебето чрез изкуствена пъпна връв. Този биореактор също съдържа течен разтвор, който служи като амниотична течност, която заобикаля бебетата в матката на майката. Той е богат на жизненоважни хормони, растежни фактори и антитела, които поддържат растежа и развитието на бебето. Благодарение на системата, контролирана от изкуствен интелект, всяко бебе получава персонализирани хранителни вещества, съобразени с техните нужди. Вторият биореактор е предназначен да елиминира всички отпадъчни продукти, произведени от бебетата. Изкуствената пъпна връв помага на бебетата да освободят своите отпадъчни продукти във втория биореактор. С помощта на деликатен слой от инженерни ензими, вторият биореактор може след това да рециклира отпадъчните продукти. По този начин съоръжението осигурява постоянна доставка на свежи и качествени хранителни вещества на вашето бебе. С Ectolife спонтанните аборти и ниският брой сперматозоиди остават в миналото. Преди поставянето на оплодения ембрион на вашето бебе в растежната капсула, инвитро оплождането се използва за създаване и избор на най-жизнеспособния и генетично превъзходен ембрион, давайки шанс на вашето бебе да се развие без никакви биологични пречки. И ако искате вашето бебе да се откроява и да има по-светло бъдеще, елитният пакет на Ectolife предлага възможността на родителите сами да проектират ембриона чрез генно инженерство, преди да се имплантира в изкуствената утроба. Благодарение на инструмента за редактиране на гени CRISPR-Cas9, всеки един родител ще може да променя всяка една черта на своето бебе от широка гама от на 300 гена. Чрез генно инженерство на набор от гени, елитният пакет позволява да се персонализира цвета на очите, цвета на косата, тена на кожата, физическата сила, височината и нивото на интелигентност на вашето бебе. Той също така ви позволява да редактирате наследствените генетични заболявания, които са част от нашата семейна история. Така че вашето бебе и тяхното потомство да живеят здравословен, комфортен живот без генетични заболявания. Така че кажете чао на болките от раждането и на мускулните контракции, свързани с раждането. Ectolife ви предоставя безопасна и безболезнена алтернатива, в която бебето да се роди без стрес. Самият процес на раждане е гладък, удобен и може да се направи само с натискане на бутон. На околоплодната течност от изкуствената утроба вие ще можете лесно да извадите бебето си от растежната капсула. Всичко е перфектно планирано, за да може вие и вашият партньор да се насладите на този процес. От Ectolife искат да бъдат максимално прозрачни. Именно за тази цел те ще предоставят безплатни ДНК тестове за бащинство, за да можете вие да сте спокойни, че това е вашето бебе. Така че може да се върнете от дома, знаеки, че вашето бебе е генетично ваше. Не е нужно да се притеснявате за прекъсване на тока или въглерода. Ectolife позволява висока ефективна, чиста възобновяема енергия, състояща се от слънчева и вятърна енергия. Много усъвършенстваните капсули работят с минимални енергийни нужди, който улеснява вашето бебе да изкара доноса си без никакви усложнения. А за тези, които искат по-удобно решение, Ectolife е направен достъпен, за да може животът ви да бъде по-лесен. Благодарение на миниатюрните биореактори и дълготрайни батерии, вие можете да използвате растежните капсули на Ectolife в комфортна зона на вашия дом, което ви позволява да инкубирате вашето бебе във вашия апартамент, без да е необходимо да посещавате фабриката. Притежавайки капсулата, всеки един родител ще може да изгради едно щастливо семейство и една спокойна бременност. Концепцията на съоръжението Ectolife е проектирана от биотехнолога и научен комуникатор Хашем Ал-Гаили. Той разчита на новаторска изследователска работа, провеждана от учени и инженери още от 1950 година насам. Какво е вашето мнение за подобно бъдеще, в което бъдеще жените могат да изберат и възможността да не раждат, но в крайна сметка да имат свое дете? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Всяко едно мнение, всеки един коментар е от полза, приятели. Нека да видим кои са повече. Тези, които са за технологиите, или пък тези, които са против технологиите.
Бих се радвал да видя и да прочета вашите коментари. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар, приятели. Аз бях Айхан Инфая и ви благодаря за отделеното време. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеоклипа. Ценя вашето време и ценя вашите усилия. Благодаря ви от цялото сърце, приятели. Аз бях Айхан Инфая. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за моята Viber група. Не забравяйте, че в тази Viber група споделям много интересни факти, много интересни статии, които ги няма никъде другаде, приятели. Благодаря ви. И искам да споделя с вас за тези два видеоклипа. Много са интересни. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!